Аз съм съгласен с това, което е дадена като препоръка в дигиталният ти дневник, но ще добавя и още нещо. Щом си го започнала това с по-ранната вечеря, аз мисля, че и това би било добре. С писането. Ще го свалиш файла, ще видиш как се пише и идеята с него е да започнеш с неща, които те натоварват от ежедневието. Може да е свързано с всичко. Или ако смяташ, че нещо от миналото ти те е травмирало по някакъв начин или си била гневна, ядосана или каквато и да е причината, или си бил. И идеята е, че това нещо се отразява много добре на ето тези оплаквания, които са отбелязани тук, с тревожност, напрежение и по принцип тези оплаквания, те имат връзка и с храносмилането, защото когато ума не е спокоен и храносмилането много често страда. И съответно и тази препоръка, която е тук, е окей с движението. Даже може и след храна да го правиш. Може и на гладно, може и вечер. Иначе мисля, че все по-добре и по-добре ти стават оплакванията, ако искаш да попиташ нещо.